Здравейте, днес съм на едно много готино събитие и ми взех първото интервю в живота, официално с камери и всичко както по принцип трябва да е. Всъщност ми зададох един много интересен въпрос, който не бях отговаряла до сега, не ми го бяха задавали просто. Това е именно какво хората, които не са част от бизнеса ми, всъщност не виждат, че правят. Хората, които нямат собствен бизнес, те наистина не могат да осъзнаят колко много неща има да се правят. Аз, например, преди да стартирам, въобще през акъла ми не ми беше минавало изобщо само счетоводна гледна точка колко много работа имам, въпреки че съм си наела счетоводител. То постоянно трябва да се запазват документи, общо взето всякакви неща, адвокати, всичко зависи само от мен. И всъщност много хора се чудят какво толкова правиш, защо матурок не е готов, какво се случва, айде вече матурите идват и всякакви такива неща. Скоро не са ми го писали това нещо, но предполагам много от вас си го мислят, защо се бавя и така нататък. Просто нямате представа всичко колко време отнема. Буквално аз за да пусна само един продукт, а сега работя на два, даже и трети планирам, колко много неща трябва да се направят, с колко много хора трябва да комуникирам, защото аз наистина не мога да направя всичко сама. Работя всеки ден, не искам да ви се оплаквам, това не го приемайте като оплакване, но искам всъщност да показвам на младите хора, че е трудно, но не е невъзможно. И въпреки че аз, примерно, не съм имала опит в бизнес и с счетоводство и защо отваряне на фирма и всичко, което върви с това, е възможно и просто повече усилия и мечтите се сбъдват.